Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли в епизод номер 3 на God Mode подкаст. Днес реших да поканя Гош, сам съм, Йони го няма. Между другото, да, аз такъв очаквах да ви Йонката, ама само мъци, но все пак и ти си достатъчен, няма проблем. Благодаря. Двама щяхме да ти дойдем в повече с въпросите и такива неща, нали, да се уточниме. С Гош днес ще си говорим за какво ли не, той не знае. До вчера и аз не знаех точно, защото вчера написах сценария, който аз създава. Ти сценарий ти като истински журналист. Ами аз съм нещо като истински журналист. Преди всичко искам да кажа, че бях много поласкан от възможността да запишем подкаст заедно, защото ти си много отдаден на тази кауза. Даже мисля, че имаш татуировка God Mode, нали? Между другото, да, без базик хора, може да видите God Mode, но този татус ми е... Как камера на тази е посочила? Да, това ти е близкия кадър. Да, God Mode. Това ми е, между другото, единственият цветен татус. Всичките са ми черно-бели, този ми е червен, нали, God Mode, но аз съм си го направил преди около година и половина. Този подкаст тогава не е съществувал. Идеята за него май съществуваше, но искам да се обърна към всяка светска личност и звезда, която иска да участва. Необходимо е да си направите татуировка God Mode и ще ви поканим веднага. Добре, а предишните участници имат ли татус God Mode? Всичките. И Венц, и Сандев. И Сандев. Сандев си направи един ден преди това, защото знаеше, че няма да го поканим иначе, но имат всичките. Ясно. Добре. Преди да започнем с подкаст, аз искам за няколко минути само да обявя на хората, че предстои едно събитие, което всъщност този подкаст се качва в събота на 24-ти, целият подкаст, защото ние качваме и кратки епизоди, части от подкаста. Целият подкаст се качва на 24-ти в събота, а на 25-ти в неделя можете да дойдете на фен срещата Take Over The Mall с мен и Йони. Познайте къде е. Познай къде е. The Mall. Много правилно, как се сети? То не е трудно да се сети, не, защото те следим в Инстаграм и просто видях. От сторицата ти, да. Съгласихме се на такова заглавие, защото по принцип е тъпо локация или спонсор да бъде в името на събитието, като тия на Планета. Ма ти тогава май си бил по-малък, дето организираха Планета Дерби. Защото Дерби кола ги рекламират и това е някакво ние да направим... това беше много гадна кола, аз много мразех дербито, беше много противно. Съществува все още. Дали бе? Съществува Дерби кола. И на мен не ми допада, но това е лично наше мнение. Дерби кола да не се сърди за това. Може даже да предложат спонсорство и обещавам да си променя лично аз поне мнението за Дерби кола, ако ми дадат някой лев повече. Аз не мисля, че си променя личното мнение за Дерби кола. И за пари пак си гадна. Но в интерес на истината има и по-гадни напитки от Дерби кола. Като заговорихме за драма и хак и по-гадни напитки от Дерби. Ти имаш предвид хака, да, между другото, хак, аз много хак пих. Често моите наблюдения над хак... Ти само го наблюдаваш, не го вкусваш, а само наблюдаваш. Не, аз си пиех редовно хак. Мене синичкия ми харесва Синя не е лош, оранжевия е като някакъв степче. Черния е... той ми е черен. Аз съм пробвал само сини оранжевия. Черния също е хубав, но черния малко има вкус на сапунена вода, с която миеш съдовете. Но синия е много хубав, синия много ми харесва. Да, синия е като белината, да. Така че пийте хак, които не са ни платили за реклама, но пийте хак. Да се върна на това... За хака не знам кой го направил това хак, кой го държи? Криската. Кой е криската? Криската на Анди и Дани... Гаджета ли са или? Аз чух, че... Това е, пишете в коментарите дали са. Аз знам, че Анди харесва мъже по принцип. За Дани още се съмнявам. Честно казано, Анди не знам дали харесва мъже, харесва мен. Харесва теб. Което означава, че харесва мъже. Но и аз го харесвам. Ние с Анди сме в много топли отношения. Да, и ние с Анди сме в много топли отношения. Даже... Да, на Банско се случиха някакви неща. Има новина, ще поговорим за това, ако искате да разберете какво стана. Не, шегувам се, Анди, знаеш ловия брой, няма да вай. Ето, за това говорим. Ако искате да разберете повече за броуменса между Гош и Анди... Ние сами сме еднакво тъпи двамата, така че това ни свързва, че сме еднакво ограничени с него просто. Ограничени в добре. В мисловната дейност. Във всякакво добре, нека да кажем, че във всяка дейност. Само за да довърша, можете да дойдете утре от 3 часа след обяд в Дамол, за да се снимаме. Подготвили сме много изненади. Между другото, вчера съвсем инцидентно и супер случайно уредих 2 спонсора в рамките на един разговор за събитието. Единия с Сладкарци и неделя. Ще раздадем 5 ваучера за торта черно кадифе на вас.
Другият спонсор е Mox Games, това е гейминг клуб в София, в който може да отидете, да си платите вход и да играете настолни игри. Той е тип библиотека, в смисъл отиваш, взимаш си настолна игра, играеш с приятели, оставиш и си тръгваш. Там ще раздаваме, най-вероятно ще бъде неограничен брой флаерчета за безплатен вход в Mox Games. Също ще бъде отворен нашия Конданс магазин, откъдето може да си вземете всякакви много готини неща. За пръв път правиме кожени гривнички. Аз ти подарих на тебе такава кожена гривничка. Аз съм bad boy някъде ми подариш. Това беше първата такава. Това даже името от мен го взехте или не? Да, нека кажем, че от тебе взехме Bad Boy името. Те са с това лого на Bad Boy, което може да видите и тук. И са много готини, лимитирани. Яки са, между другото са много готини. Брат ми всеки ден си я носи. Те базикам ходи с нея на даскал даже. Да, и такъв насякъде. Bad Boy. Аз на тебе ти я подарих, но добре, може и брат ти. Той си скефи много и просто му подарих, защото той ти е фен на тебе и на Йоан Петър. Знам, ти си казвал. Ти е жив и здрав. Мерси. И освен това, огромно намаление, 50% отстъпка на цялата ни зимна колекция, т.е. зимни шапки, шалове и тези свичери. Можете да откриете там, заповядайте да се забавляваме заедно и да си изкараме. Продавате ли бутуши? Бутуши не продаваме, на другата зима можем да... Bad Boy бутуши. Bad Boy бутуши, да. Това ще е интересно, да. Абсолютно. Така, аз имам лека параноя в момента. Защо? Защото не знам дали камерите записват. Можеш ли да видиш там дали свети едно червено нещо там свети във ъгъла. В лявата част, защото аз от тук не мога да видя. Доколкото виждам май свети. Браво, Гош. Но все пак можеш да погледнеш. Не, имам ти доверие, пълно доверие ти имам. Провери все пак, ако искаш за всеки случай. Така трябва да направим кът. Добре, после Методи ще се сърди. Да не го заснем цялото накрая, да не... Няма кадри. Добре, параноясваме допълнително, оставам да проверя. Не знам, човек. Вчера, докато писах сценария за този подкаст, се чудех какво да те питам. За какво да си поговорим. И ние ще си поговорим за много неща. Много неща ми хрумнаха. Ти си интересна личност. Благодаря ти. Изключително сексуален и... Щом така казваш и твърдиш? Значи, веждите не ми харесват все още. На мен мога да кажа, че не ми харесва косата ти, но... Какво ми е на косата? Отсъства на места. Косата ми на 13 март. Обаче аз не беше толкова смешно. На 13 март ще ходя да си слагам и на другата половина. Тогава си вече комплит. Да. Аз пък веждите пък няма да си ги оправям. Аз не знам, реших да си ги оставя така. Какво не ти харесва в моите вежди, честно? Много са големи. Какво не, те са много красиви, но са много големи. Добре, аз им чуш, че ако си ги намаляш, съм като някакъв педерас си извини. Да, тогава това ще е причината. Не знам, просто... Няма да е. Шегувам се, Гош. Но трябва да се пробват нови неща. Аз знаеш ли, че в момента и моите вежди са много зле, утре имам час. Ще доходим утре и ще дойдеш утре с мене. Добре, имаме дил, айде. Имаме ли дил? Имаме дил. Ама да не изпържиш. Няма да изпържа. Обещаваш ли? Обещавам. Искам да си стиснем ръцете. Имаме дил, правим го. 12,5? 12,5. Даже мога да те взема. Добре. Лъжиш ли? Не, да те лъжа. Ще кача стори. Човек, сега с тия вежди... Да. Те пак ще ти пораснат, не си мисли, че това е перманентно решение. Не искам да са ми някакви такива тънки, разбираш ли? Какво има на моите вежди? Не знам, не обичам такива тънки вежди. В смисъл, аз съм начин такъв принцип, брат, честно. Да. Както си създаден така, нали, да кажем, примерно моите вежди са по-дебели. Аз така се възприемам, така се харесвам, не смятам, че имам нужда от някакви корекции по себе си. Чувствам се добре в моята кожа, не казвам, че съм най-красивия, най-сексапилен. Аз го казвам. Не го твърда това нещо. За мен важно е човек да се приеме такъв какъвто е. Вече ако нещо не ти харесва и наистина ти създава някакъв комплекс, примерно да кажем, много хора не си харесват носа, гърдите, нали, при жените или такива неща. Или косата, примерно, да, може да поработят над това нещо, нали, да го подобрят с някаква корекция. Но лично аз за моите вежди се чувствам добре с тях, така че не смятам да си ги пипам. Ще се хвана за думите ти, както си създаден така. Ти с тия татуси ли си създаден? Не съм създаден с тия татуси, не. Впоследствие съм си направил. Ето, очевидно. Ето, значи подлежиш на промени. Не, всеки човек подлежи. Аз цял живот ще подлежа на промени. Просто конкретно за веждите, за момента поне така си ги харесвам и не смятам да си ги променям. Аз не успях да разбера, стиснахме ли си ръцете в крайна сметка или не? Стиснахме си ръцете в принцип. Но наистина не желая да си ги променям веждите. Значи за тебе това нищо не е.
То беше за вайба, брат. Ох, боже мой, не отново това! Беше си за вайба, брат. Пустия му вайб. Първата тема, в която искам да навлезнем с теб е моделството, защото Добре. ти си модел. Да. Аз не съм много запознат с моделството, понеже не си прехапвай устните докато ме гледаш, защото не съм бил модел. Не, аз такова, защото имам вода тук. Пи вода и потече от устата. Ти пи вода преди 10 минути. Да. Тоест в момента си тъкат лиги. Да. Защото те гледам и си много красив и да станеш от лигите. Това е още по... Добре, харесва ми. Да, знам, че ти харесва. Това, което искам да знам за моделството, понеже Да. не съм много запознат с това, е... Какво е да си модел? Трудна ли е работата на един модел? Ами сигурност не е лесна работа. Искам да ми разкажеш за това, защото това, което ние виждаме като хора, които не сме модели, аз не хода по ревюта и не гледам много моделстване и как хора го правят, но това, което ние виждаме е как вие ходите и няколко крачки по-късно се връщате. Това е, което ние виждаме. Ами това реално е един много малък сегмент от моделството, защото това е фешън шоуто, нали? Това е runaway, нали? Това е като дефилираш, но ти можеш да снимаш, да имаш конкретно за някое видео, за снимки. Нали, то вече самия модел се селектира според това дали е подходящ, било то за самото шоу, за самата тематика или за самата кампания, която нали, кампанията включва основно снимки и видеа. Нали. Но да си модел сигурност не е лесна работа, трябва да изпъкнеш по някакъв начин, защото като цяло моделите не са красиви. В смисъл ти да си модел не е нужно да си красив. Ти си модел да, и кажеш, че не си красив. Ами аз лично за себе си не смятам, че съм красив, аз смятам, че по-скоро съм специфичен и се откроявам. Нали, това е моето често мнение за мен самия. Вече дали хората ме възприемат като красив или не, това, нали, ако някой ме възприема като красив, аз мога да бъда единствено само благодарен. Но аз лично се възприемам, че съм различен. Нали, това е, което при мен е плюса, че аз съм с нестандартна визия и това ми е като плюс. И аз реално заради това толкова бързо, като навлезнах в моделството и започнах да имам ангажименти, понеже просто в България особено. Защото в България индустрията не е силна. България индустрията за моделството реално почти не съществува, поне от това, където аз видях, защото истината е в страни като Италия, Франция, в Англия, в Америка, в Азия. Има силен пазар. В България по-скоро ти като модел може да се подготвиш, да си натрупаш някой портфолио, да отидеш някои ревюта, да участваш в някой друг клип, някоя друга кампания и вече с това портфолио, което си натрупал, да отидеш в чужбина вече, където е наистина сериозното ниво. Така че това е моето мнение за моделството. Със сигурност не е лесна работа, но при мен много натурално се получи цялото нещо. Аз никога не съм го търсил, не съм го мислил, нали, сега искам да стана модел. Аз бях на едно събитие в едно заведение до НДК инфлуенсърско. Да, Живка Б ме беше поканила. Как се казва това заведение, защото не съм го чувал? The Shots ли? Как беше? Не помня. Инфлуенсърско заведение? Не, инфлуенсърско събитие. Аз инфлуенсърско заведение ли казах? Да. Или аз така съм разбрал. Инфлуенсърско събитие имаше в The Shots. Не The Shots. Не помня как се казваш това заведение. Точно по едни стълбички нагоре в НДК, както и да е. Това са много заведения, се качваш по стълбички, за да стигнеш до тях, но да разбирам, че има заведение и на това заведение какво стана? Имаше един фотограф, който нали, дойде при мен и ми каза, имаш интересна визия, били пробвал като модел. И аз бях някакво, нали, първо малко се отчудих, защото аз знам, че моделите са по-изчистени, няма толкова много татуси. И аз му викам, нали, окей, човек, но аз имам много татуировки и не смятам, че съм подходящ за модела. И той ми каза, че в момента е много знаеш как да се предложиш обаче като кадър? Да. Аз не ставам. Аз не става. И не, това ми беше честното, нали, първоначалната мисъл. Викам си, моделите. Аз съм гледал някакви неща. Нали, нямах много в този момент поглед над това, където се случва в света на модата. И реално си викам, аз съм много татуиран, не ставам за модел, той вика в момента нещата са много разчупени, даже се кефят, като имаш татуси, били пробвал и аз съм окей, да, бих пробвал, защо не. И той ми изпрати визаж, това е моята агенция, с която аз работя, там минах като нещо като кастинг, направиха ми снимки, одобриха ме, подписахме договор. Какви снимки? Моля? Какви снимки? Снимки в всички профили, преден страни, така. Преден страни, че... с без... Да, да кажем, да. Разбирам, това е много, много готино. Да. Ти беше ли малко скептичен, когато този фотограф дойде до тебе и ти каза, ей, ти ставаш за модел и ще те направя звезда? Аз не ми е казал да те направя звезда. Добре, образно казвам. Да, аз съм винаги скептичен, защото в днешно време не знаеш кой какво си мисли, кой какво му е в главата. Той може да има някакви задни мисли, сигурно. Защото специално за моделството в България, това, което аз знам и това, което ти сега потвърди, е, че индустрията е много слаба. Няма много
няма много работа за модели, следователно няма модели, той има работа, въпрос е ти колко си добър. Има работа за малка група от модели, в която вече аз мятам, че аз намирам сред тия модели, но за другата част от моделите няма. Даже аз в момента съм номиниран за модел на годината. Аз съм в топ 5 български модели в момента даже. Ти значи си голям модел, висок модел. Аз бих казал, че за тази една година така горе-долу минах през абсолютно всичко възможно, което можеш да преминеш през българската сцена като модел. Даже лятото, това ми е в момента върха като модел. Бях модел на Just Cavalli. Cavalli? Just Cavalli. Бранда знаеш ли, той е италиански? Да, обаче аз знам Cavalli, че са нещо друго. Да, Cavalli са друго нещо по принцип. Знам Cavalli, дудуци, знам какво е всичко това, но Just знаеш какво е? Просто Cavalli, нищо повече. Да. Бях модел на просто Cavalli. Ма за снимки или за видеа? Не, имахме ревю, бях за тяхното фешън шоу модел. Да, за мен това е като върха, като ангажимент. Това е за сега. За сега. Защото ще може да станеш на Calvin Klein. Ами да, реално виж, за момента следващата стъпка за мен като модел е да отида в чужбина. Аз тук в България, освен да си върта тия неща, които правя, вече няма какво. То са ревюта, клипове, снимки и така нататък. Просто в чужбина то пак е абсолютно също, но вече на коренно различно ниво и като пари, и като професионализъм. Същото, но различно, разбрах. Не, в смисъл, то са снимаш, видиш, то е едно и също. Но идеята ми е, че снимаш вече за по-големи брандове, не снимаш за кой си бутик, където продават някакви дрежки, примерно за 50-100 лева, снимаш за големи брандове, които продават дрехи за хиляди. Просто България тръгваш, тук е началото. Дами и господа, вие първо го чухте при нас, Гоше е Limited Edition и скоро няма да бъде сред нас. Така че насладете му се докато още тук. Нали това е? Ами аз чисто като модел се стърма към това нещо да достигна най-високото възможно ниво, защото аз знам, че имам потенциал да бъда модел на световно ниво. Колкото и нескромно звучи, аз го знам. И с всичко, което правя, аз съм остава мисъл да достигна най-високото възможно ниво. Аз знам, че го мога, чувствам го, знам, че съм избран, знам, че имам потенциал да го направя. Въпросът е да съм концентриран, да действам фокусирано и с времето нещата се получават. Искам да те върна малко назад, когато не успях да се доизкажа, защото някой ме прекъсна. Беше, не знам кой точно беше, за моделството, че пазарът ни е слаб и когато някое момиче твърди, че е модел и е само модел, много често се случва, не искам да обида някое момиче, което ни гледа, но май много често се случва то да не е само модел, а да е и нещо друго. И затова ти мислиш ли си това, когато този фотограф ти каза, аз ще направя модел? Ами виж, не си мислиш, то май иска нещо да прави с мен. Това като цяло го има в шоу бизнеса. В смисъл, ти като човек, който до някаква степен инфлуенсърството, то пак си шоу бизнес. Комуникираш с много артисти и всякакъв такъв тип хора, които са в шоу бизнеса. Това го има. Има го това, че примерно някакви модели, артисти, това не е някаква тайна с продуценти, менеджери и тем подобни. Има го това нещо, но то избор е твой дали да го правиш. В смисъл, за мен това са хора, които просто не са достатъчно убедени в своите качества и не вярват, че освен, че не могат да пробият с качество, ми пробиват чрез това да се продават. Чрез това тях да ги пробиват? Да, пробиват примерно, да. Разбирам. Значи, да, това, което исках да кажа е, че на много малък пазар има много малко работа и трудно може да бъдеш само модел. Нали е трудно? Можеш и да бъдеш само модел? Не, България не. България трябва да работиш с много големи брандове и то по-скоро вече като инфлуенсър. В смисъл, вече те да си спонсори, тогава това само да живееш, да имаш някакви примерно съвместни колаборации с тях, но само като модел, в България за мен това лично не е възможно. Да живееш само това нещо, защото изкарваш една нормална заплата, която лично за мен не е достатъчна. Нали, ти можеш да живееш само с нея, но доста скромно, бих казал. И предполагаме непостоянно, защото може да имаш много голям ангажимент този месец, следващия да нямаш нищо. Да кажем, този месец може да имаш ангажимент, след 2-3 месеца чак да имаш пак добър ангажимент, през другото време да имаш някакви малки ангажименти, които са ти някакви джобни пари буквално. Така че ако искаш наистина да се развиеш сериозно като модел и да живееш само това нещо, място е чужбина, страни като Италия. Там мога да направиш. Добре, а моделството не е ли малко паянтова, клоняща към неблагодарна професия, заради това, че трудно можеш да направиш кариера в моделството в дългосрочен план? Тоест, ти сега си модел и си интересен, но след 20 години, като си устарял модел, сигурно работата ти става по-малко.
Ами да, точно, аз затова по-скоро бих казал, че съм останал моделство на заден план, защото това е доста временна професия. Нали, по-скоро докато си млад и красив, вече след това, нали, а, може да се развиеш моделството, но примерно като дизайнер, ако почнеш да правиш твои дрехи и така нататък, ако станеш букер, да менежираш, има си развитие като след това да бъдеш модел, нали, чисто в модната сфера, но лично аз себе си не се виждам като просто модел, разбираш ли? Мене моделството, пак казвам, никога не ми е било цел, никога. При мен става много без да го търся, много натурално се почва. Каква е твоята цел? Аз съм като този, как се казваше, Мондьо. Каква е твоята цел? Каква е? Ами лично моята цел е да се развия в музиката, това ми е най-голямата цел, да се развия като артист. Също така да създам свои бизнеси като предприемач и да участвам в филми и сериали, да се развия като актьор. Нали? То при мен е много компактно, защото, да кажем, в България, примерно, хората се развиват само в една сфера, докато, примерно, в чужбина, да кажем, давам пример Bad Bunny. Той е главно се занимава с музика, но участва в филми, снима се като модел, има си бизнеси, нали, и така нататък. Кетч. Имаше също... матч в WWE. Да, точно, аз така се виждам, нали, по този начин развит. Но искам със сигурност, поне бих желал, аз времето ще видим кое ще ми бъде главното, но бих искал музиката да се превърне в моето главно нещо. Харесва ми този подход, защото аз също по този начин мисля. Не искам да си поставям ограничения, само музика, моделство или нещо такова. И аз бих дал на хората същия съвет. Пробвайте различни неща, пробвайте да пробиете навсякъде, никога не се задоволявайте с малко и никога не се концентрирайте в правенето само на едно нещо. Тоест, ето аз съм започнал като влогър, снимам клипчета, направих си подкаст канал, сега снимам други клипчета. Точно, да. Поддържам TikTok профили, пиша книги, правя събития, турнета. Ето виж, ти си един пример за човек, който просто не си поставя рамки в това, което правиш. От ти да кажем, как се възприемаш, честно, като какъв? Аз съм, честно казано, основно когато някой ме попита, казвам, че съм ютубър, защото аз официално и главно съм това. Хората ме знаят от YouTube и ме знаят, защото са ми гледали клипчетата. Сега, ако отида на някакво литературно четене, ще кажа, че имам книги, защото тях това ги интересува, не това, че качвам клипчета, но ако трябва да се представя по някакъв начин, казвам ютубър или инфлуенсър, защото вече инфлуенсър е много широко обхватно и на старите хора, ако им кажеш ютубър, няма да знаят, ама за инфлуенсър са чували по новините, че това са хайманите, дето нищо не правят и нали, така ги представят. Това ще знаят какво е. Аз по-скоро би казал, че се представям като артист инфлуенсър. Въпреки, че аз лично не харесвам думата инфлуенсър много някакси, или по-скоро ми е трудно да се възприема като такъв, въпреки, че много хора ми казват, ти си инфлуенсър. Нали, най-вече след къща на инфлуенсърите, но... Трудно е да участваш в къщата на инфлуенсърите и да не ти казват че си инфлуенсър. Да, така че аз се възприемам като артист, под шапката на думата артист, възприемам човек, който се занимава с музика, с моделство, нали, насочен съм към филми и сериали и също така искам да създавам свои продукти и услуги, които да предлагам на хората. И също така... Ти това го каза преди малко. Бизнеси, предприемачество, свои продукти и услуги, които да предлагаш на хората. Какви са тия продукти и услуги? Какво искаш да правиш? Първоначално искам да създам свои мърчове, най-вече насочени към дрехи и такъв тип неща, аксесуари, защото аз много обичам модата. Нали. Иначе с времето искам да създам свои продукти и услуги. Още не знам какво точно, но да кажем, аз съм много фен на хора като Стив Джобс, Илон Мъск, хора, които създават такъв тип компании, които стават за поколения напред и които променят начинът, по който съществува светът. Иноватори, да, искам да създам нещо иновативно, но това е в процес на моя личностно и професионално развитие. То ще дойде само себе си като всяко нещо. Сега не мога да ти кажа, ще създавам телефон, компютър или нещо такова. Искам да създавам нещо такова, което да остане след мен самия. Така че за момента просто съм концентриран да се развия в шоу-бизнеса като артист, да си развивам социалните мрежи, да се развивам личностно като човек, защото вярвам, че професионалното и личностното развитие са ръка за ръка. Няма как едното без другото, така че това е върху което съм се концентрирал в момента. Така, между другото, това е много мъдро, че професионално и лично паралелно трябва да се развиваш, а не едното да е за сметка на другото. Харесва ми тази твоя мисъл. Като каза мърчове, ти искаш да правиш бранд за дрехи, така ли? Не е точно бранд за дрехи, сам не знам дали ще е бранд за дрехи. Първоначално ще започна с мърчове, с тениски, такива бандани, шалчета, очила, неща, които реално аз нося, неща, които аз харесвам, защото аз съм се убедил, че
трябва да предлагаш на хората това, което ти харесваш, това, което ти обичаш да носиш. Нали, аз в момента така доста гледам хората как се обличат в чужбина и искам просто да вкарам нов стил тук в България и това ми е като цел, нали, за дрехите най-вече. Аз съм забелязал, че хората в чужбина се обличат малко по-семпло, така да се каже, малко по-различно от хората в България, защото ние тук сега, каквото и да си говориме, ние малко имаме циганско отношение към много неща. Ние предпочитаме всичко да ни е много цветно, много пъстро, дори включително с пластичните операции, нали, идеята на това да си направиш устни или зъби или цици, нещо такова, е ти да изглеждаш добре, но да изглеждаш максимално натурално, така че да не си личи, че е направено. В България има такава практика, че момичетата си слагат един хиалурон, който изглежда за мен е поне зле. И то масово за обществото изглежда зле. Сега има някакви фетишисти, които се кефат на такива неща, но те самите се срамуват, че се кефат на такива неща и не искат много да показват жените, с които Аз нямам против момичета, които имат хиалурон в устата и силикон в гърдите, въпросът е да е естетично направено. Нали, ако те имат тази нужда и се чувстват по-добре по този начин, аз съм окей, но има, както ти каза, една група жени най-вече, които просто не мязат на нищо, брат. В смисъл, буквално са супер трагични и не знам кой мъж би си легнал от тях. Те не знам. Но такава ми идеята, че ние тук сякаш нямаме мярка. В смисъл, те си казват, че си направя, устните ми са гадни, тънки, ще ги направя много сочни и ги правят прекалено сочни, прекалено изпъкнали. По-скоро и при дрехите може би е нещо такова. Средностатическия българин няма вкус за естетиката. Няма, и се губят в тази граница, нали? В това търсене и просто не ги правят нещата естетично. Така е. Или са много шарени, или пък са прекалено семпли. Трябва да намериш баланс в живота с всяко едно нещо и в начина, по който изглеждаш, в начина, по който се обличаш. Всичко, което правиш, и тогава вече резултатът ще е добър и ще е красиво, със сигурност. Така е, и да се върнем на това, че и в дрехите става нещо такова, защото в България са много на мода не доста шарени, ама примерно сега са много модерни такива панталони, каквито и ние в Конданс правиме. Ти си ги виждал нашите такива аребате панталони, спектрум панталони, те по тях имат каишки, ципове, катарами, в смисъл имат хиляда неща по тях. И това е нещо, което върви в България и те са ни от няколко месеца насам, откакто ги пуснахме, бестселър на сайта и много се продават за сметка на това по-изчистени неща, ето като това Switcher, не върват толкова. А май на Запад не е така, май на Запад повече биха създали примерно една най-обикновена блуза, която да обаче в някакъв много готин цвят и да има много готин детайл, примерно нашивка, нещо такова, бродерия. Според зависи, но има го това, че българите си харесваме да е шарено, да изпъква и да се набива на очи. И специално при дрехите не мисля, че това е нещо лошо, това си е нашия начин. Няма, това си е нашия начин, просто всеки носи това, което му харесва, да кажем. Ти като тиш на чалготека, мога видиш и надписи Gucci, Dior на тениските те направиш, ти изкарат очите, нали? Така че просто българите го обичаме това нещо. Филип Плейн. Да. Мисля, че Филип Плейн е марка, която в чужбина не се слави с много добро име. Не е някаква много престижна, сигурност. То е по-скоро някаква такава марка, която мъжете виждат и си казват, добре бе, аз съм мъж, верно ли си сложа тази тениска с паети? Поне това е и с тия блещукащите диамантчетата и с някакви чая малко, това е женско. Докато тук в България струва 200 лева, значи съм газар, ако го носа. Да, си купа Филип Плейн. Тук обичат скъпи неща да носят. Това им дава някакво усещане, но всеки сам си преценява. Всеки сам си преценя, това е българското такова. Като заговорихме за всеки сам си преценя, няма как да направя плавен преход с това, но искам да си поговорим за следващата ни тема, къщата на инфлуенсърите. Ти взе участие в сезон 2 на къщата на инфлуенсърите. Точно така, да. На мен ми е интересно нещо, защото аз и от първи сезон имаше вътре мои близки приятели, във втори сезон познавах много хора. Изобщо разказвали са ми какви ли не неща за къщата на инфлуенсърите, как са били вътре, какво са правили, но не мисля, че толкова много има кой да го каже публично цялото това нещо.
И затова използвам случая, понеже си тук, да попитам, понеже не всеки има възможност да участва в един такъв, нека го наречем експеримент, защото много хора са заключени на едно място. Ти влизаш в къщата на инфлуенсърите, тя се снима май месец. От май до юни. Един месец се снима къщата на инфлуенсърите, ти влизаш там, предполагам не познаваш никой от там. Ами аз от този сезон познавах, Ивка. Аз Ивка познавам от 2-3 години някъде. А вие, значи, сте се познавали, не си бил съвсем като... Да, с нея се познавахме, с Томас се познавах, защото той също е модел. Томас е модел? Да, но той преди е бил модел, в смисъл... Преди да остарее. Преди да остарее, Томас е бил модел, чухте го за първ път при нас. Той даже още ходи да снима, просто не знам даже... Просто той снима. Да участва в снимки и клипове така нататък. Да разбирам какви клипове участва той. Знаеш какви клипове? Какви клипове? Чалга клипове участва, в рекламни клипове участва, всяки клипове участва. А ти получавал ли си някога в моделската си кариера, това трябваше преди малко да те питам, ти някога като модел получавал ли си някакви такива предложения за да те снимат гол или да спиш с някоя жена или по-хубаво да спиш с някой мъж, такива неща? Получавал съм. И как беше? Няма назвавам имена. Не съм приемал, разбира се. Защо? Защото това е нещо, което аз мятам, че не бих направил. В смисъл, нещо, което просто аз няма да се чувствам добре след това, защото там масово упражненията са от хомосексуалисти, нали, към мъжете. Тоест да разбирам, че ако хетеросексуален мъж ти предложиш, е различен отговор ти. Не, идеята ми е, че да кажем ти като мъж няма в модната сфера да получиш предложение от жена да спиш с нея за пари. Така ли? Това нещо е интересно. Защо? Защото там модната сфера и като цял шоу бизнеса се върти от хомосексуалистите. Това го чухте за първ път при нас, уважаеми зрители, аз не го знаех. Масовото хората, които са продуценти и тем подобни са хомосексуалисти, което няма нищо лошо. Въпросът е вече ти дали сам си готов да направиш тази саможертва със себе си. Аз лично, за мен самия предпочитам нещата да ми случат по-бавно, по-трудно, но да знам, че не съм нарушил своите морални ценности, разбираш. Мъдро. Ако такова предложение дойде от жена, тогава мога да се замисля. Ама не бе, виж сега то... Тогава честно мога да замисля, но за момента не ми се случило. Случило ми се не повече от 5 пъти да получавам от мъже предложения. Ти си ги броиш, Аз казвам, че не са били чак толкова много. Да, бе, не агресирай, няма проблем. Да, аз не агресирам. Шегувам се. Не агресирай, брат. Добре. Идеята ми е, че да, били са за немалко пари и възможности, които са. Ти даже си ги питал колко? Те ми казват, примерно, ако направиш това, получаваш това, ще съдействам с това, разбираш и те си много... Хората като цяло с пари и власт са много директни. Те не си губят времето. Казват ти, искам това от тебе, получаваш това от мене, разбираш. Той си идва до тебе Роберто Кавали и ти казва, виж сега, искам ти да правиш секс с мене и примерно, замяна на това получаваш 2000 евро. Примерно в неговия случай едва ли ще дойде лично, той му някой ще сложи с тебе, нали? Не съм комуникирал чак с хора като Роберто Кавали, но тук в българската... Той не знаеш защо е Кавали. Да. Явно такава е причината. Да. Тоест да разбираме, че и там има мърсотия в бекграунда. Шоу бизнес е едно лайно, хора. Шоу бизнес е лайно с позлатено отгоре, разбираш? В смисъл, то е лайняна работа в шоу бизнеса. Всеки пребава всеки. В смисъл, там всичко е толкова фалшиво, всичко е толкова нагласено, толкова е... Аз колкото повече навлизам, все повече се ожидавам в това. И индустрията се управлява от хора, които се водят от дявола, не от Господ. В смисъл, хора с лоши намерения, хора, които не ти мислят доброто в повечето пъти. Ти там си един продукт, нищо повече. Те те гледат като човешко същество. В смисъл, ти за тях си машина за пари, нищо повече. Ако имат изгода от тебе, се занимава с тебе. Ако не си никой, чао. И да го духаш, това е. Не звучи много хубаво това, то което не е хубаво, казваш. шоу бизнесът е така. Който е вътре, знае за какво става въпрос. Аз първа навлизам, така че се убеждавам, че е лайняна работа. И то ти говоря тук в България. Представям си в чужбина какво е. В смисъл, всеки е чул някакви слухове за Холивуд и за това ниво вече, за какво става въпрос там. Не със сигурност, но няма значение. Аз правя това, което ми харесва, следвам си моят вътрешен глас, имам си принципи, които следвам, така че вярвам, че когато човек има ясна визия, знае къде отива и се води от чисти намерения, ще постигне това, което иска. Със сигурност.
От време на време много мъдро влизаш с някакви такива мъдри отговори. Добре, след краткото ни отклонение, нека се върнем на къщата на инфлуенсърите. Да, знаех Ивка Бейбе, Томас го познавам от модните среди. Котарачето един път го бях видял. Жуто на това събитие, в което се запознах с този фотографа, беше Котарачето. Той ли беше фотографа? И Ивка Бейбе беше там също. Реално Ивка Бейбе беше поканена на това събитие. И там Котарачето също присъстваше и там се запознах с него, говорили сме си, даже един TikTok снимахме. И това ми било като комуникация с него, с който съм се познавал. Значи Котарачето. Защото после много бързо си станахте близки в къщата с Котарачето, имахте сватба. Сватба, да, целунахме се. Аз нямаше да го казвам, но да. То се знае, смисъл цяла България видя това нещо. Наистина с Котарачето се целунахте. Мен това не ми е проблем, в смисъл аз пак ти казвам, аз съм си го направил за шоуто, нямам драма с това нещо, аз съм си широко скорен, но това лично, което не ми хареса в Котарачето и защото, нали, после може и хората си видяли, че съм се обърнал така против него, съм строго. И то аз даже в момента нямам нищо против, по-скоро за онзи момент гледах къщата ми стана малко... По-скоро не ми хареса неговата двуличност и лицемерност, това не ми допадна, гледайки епизодите на къщата, но сега наистина съм, даже 2-3 пъти го засичах, говорихме си здравей, здрасти, как си. Така че аз нямам никакви проблеми с него, нито с Веселка, защото аз Веселка знаеш, че доста си я тропах. Така ли? Тропал си Веселка? Сега разбирам, да. Тропал си Веселка. Вие с Веселка имахте някакъв мини-биф. Тя когато дойде на реакция при мен, ето там на съседния сет, той каза... вече го няма. Добре, още си я тропаш. Веселка каза, че имаш... Не помня точно какво каза. Всъщност помня, тогава каза, че имаш малка пишка. Да. Как го знае, какво сте правили, не знам. Това си е ваша работа. Нищо не сме правили, просто тя историята, даже тя беше много вайрал. Анджела беше разказала, като беше там, ще си кажат. Имаше парти след къщни инфлуенсърите, бяхме само инфлуенсърите, които бяхме участвали в къщата, заедно с екипа. Бяхме горе в къщата в Делта Хил и нещо си бяхме понапили и си говорихме някакви сексуални неща. И не знам какво стана на въпрос. И аз нещо бях казала, че тя какво беше казала? Аз бях казала, че е дебела, тя неща се беше засегнала и нещо оттам тръгна цялата работа. Веси, трябва да си казвам и нещо друго, защото Веси не се засяга на такива неща, тя е доста Аз нещо бях обидил, аз принципно понякога съм много кофти и нямам съм пернат през устата, в смисъл не си меря приказките. Георги е много кофти. Да, и нещо бях изтръсил тъпо, бях пиян, нали? И оттам тя се издразнила и е говорила някакви работи. Така че самият тази смисъл... Виж, хората се засягат, като знаят, че това е така. Примерно, аз казвам, че не ми е малък и 10 жени да твърдат, че ми е малък, примерно, които не ме харесват, аз няма да се засегна, защото, разбираш, знам, че не ми е малък, така че няма какво да го мисля. Дори да ми е малък, аз какво мога да направя по въпроса? В смисъл, ти така си роден, примерно. Няма хубаво сега да се оперирам в Турция или нещо такова. Това ще да кажа, има какво да направиш по въпроса, ако имаш проблем с това, но мен не ми е зор, аз съм си доволен от моя размер. Всяка мацка, почти, която съм бил с нея, след това се влюбва в мене. Така, почти. Почти каза всяка. Почти, значи все някоя не е доволна от размера на пениса ти. Какво каза тя? То не е до пениса, то да се влюби не е само до пениса, това как го правиш, така че аз съм си много окей с себе, смисъл, имам си конфиденс на тема секс, имам си конфиденс на тема полов член, така че нямам драма. Всеки си говори каквото искам. Който е бил там и знае за какво става въпрос. Бил там? Да. Добре. Аз не казвам, няма нужда да убеждаваш мен, аз не съм виждал твоя пенис. Аз не убеждавам, аз просто искам да кажа на хората като цяло, защото съм забелязал, че много така инфлуенсъри хора, като правят някакви неща, се обясняват като ги нападат с нещо. Аз тук това стана въпрос заради случката с Веселка. Тя говори без да знае. Тя никога нито ми е лапала, нито съм я бал, защото аз нея никога не бих и пуснал. В смисъл, аз един път съм правил секс с дебела жена, просто не ми хареса. Аз това съм го казал много пъти. Нямам нищо против дебелите, просто не е моето. Аз искам да правя секс с хора, които изглеждат до някаква степен добре, ме приличат, защото аз смятам, че се поддържам и нали, искам да е с някой, който ме прилича сексуално. Веселка не ме прилича сексуално, не е грозно момичето. Тя е много хубава Веселка. Да, хубава е, просто не е моето, не ми допада и така. Тя си харесва друг тип мъже, аз харесвам друг тип жени, да е жива и здрава, си живее живота. Аз даже не знам какви ги върши, тя тотално изчезна след
къщата на инфлуенсърите. С Веси бяхме в Елате ни вижте, предаване на Павката Ицака, тип черешката на тортата. Да, точно същото. Елате ми на гости. Да. Ние сме втората седмица, така че де-факто май трябва даже първият епизод да е излязъл, когато се качва пълния подкаст на това. Така че да, може да ни гледате в канала на Павката Ицака. Веси участва там, сготви много хубаво. Имаше баница и торта за десерт. Да. Ама чакай, аз спойвам. Не, може да го включиш. Не съм подписвал нищо. Ама това е лек спойлер, да знаете, Веси сготви много хубаво. Ако е спечелил, не знам. Аз чакам да вие дали ще ме поканят в това предаване. Те мисля, че снимаха само 2 седмици, може би сега ще продължават, но би следвало да те поканат. Ти си интересна, колоритна личност. Ще го видим. Ще си кажат. Ще си кажат. Къщата на инфлуенсърите. За къщата. Това са хората, които познавах, дори не познавам там. Да, това, което... Вече познавам, Исках, вече ги познаваш всичките. Познавам. Това, което искам да знам е в къщата на инфлуенсърите, когато влезе и познаваш много малка част и то явно не чак толкова близко, не толкова добре. Ти чувстваше ли се самотен? Не. Добре, не се чувстваше самотен. Чувстваше ли се сякаш не ти е там мястото? Чувстваше ли се сякаш къщата на инфлуенсърите не е съвсем за теб? Имаше го това нещо. Имаше тук от целият въпрос, защото сега не знам колко хора го знаят това нещо. Аз реално тогава бях в супер голяма дилема. Бях в много труден период, защото точно в този момент се претърпявах така доста промени в моя живот и се чудех дали да напусна България или да остана дали да отида в Испания или да остана в България. Какви сте тия промени? Ще ни кажеш ли или ще ги запазиш за себе си? Не, сменях средата, в която движех, бях в лоши среди, не правех много добри неща. Да, какви са тези неща? Примерно тогава спирах да пуша трева, да употребявам наркотици, такъв тип неща, които си имат влияние върху тебе. В смисъл, аз не го крия това нещо, бях тръгнал по лош път, бях започнал да се занимавам с лоши неща, по които изкарвам пари. Не говоря за някакви страшни схематики или нещо такова, но бях тръгнал по лош път, бях кривнал, бях започнал да крада, да продавам някакви неща. Значи това е малко конкретика за нещата, които си правил, с които не се гордееш, но сега вече си се изцерил от тях, така. Сега то си е процес на промяна, нали? В смисъл, ти като смениш средата и бях в една много токсична среда, постоянни проблеми, постоянни побоища, постоянни филми. И мен това не ми харесваше, много ме напрягаше, целият този трап филм, така да го кажем. И исках ново начало за мен самия като човек. Защото хората около мен ми казваха, нали, имаш потенциал, не си го пилей с глупости, поеми по правия път, развий се, нали, с това, което ти харесва да правиш. И реално, между другото, беше много такъв емблематичен момент в моето съзнание в този момент също, защото реално това, което ме върна към правия път и ме накара да се надъхам, да съм сериозен с това, което искам, беше, че видях няколко човека около мене, които също бяха тръгнали по лош път. И аз на мен тогава си ме знаех от Bad Boy, от TikTok и така нататък, но аз тотално бях заебал социалните мрежи, не бях изобщо качвал никакви неща. Допреди къщата на инфлуенсърите, аз бях тотално off social media, в смисъл само TikTok и мене не ми хареса. Аз никога не съм искал да бъда известен, в смисъл. Никой не ми е харесало това внимание. Аз като за пръв път се сблъсках с някаква сравнителна разпознаваемост, примерно като гръмнаха TikTok с Bad Boy. Супер много ме напрегна цялото нещо и бях някакво, това не е за мен, не ми харесва. А сега как си в това отношение? Вече се чувствам добре, защото го правя съзнателно и го търся, смисъл. Вече съм избрал това, което искам, приел съм го, че то е свързано с това хората да те разпознават. Сега го правиш съзнателно? Сега го правя съзнателно, да. За първ път го чухте при нас. Гош в началото е бил толкова друсен, че е правил контент несъзнателно. Може така да се каже. Значи е така ли? Аз не казвам, че съм бил пристрастен, аз по-скоро много съм пушил трева, нали? Такива неща като примерно кокаин, екстази, които съм употребявал, те си били чат-пат по партията най-вече.
Но посланието ми към хората е, че наркотиците и този тип на живот не води към нищо добро. В смисъл това, освен да ти вземе и да те бъгне, нищо няма да ти даде. Те хората го знаят, това е някакси Да, такова вярване, както хората го приемат наркотиците са лоши, водата е мокра, знаеме го. Но хората го приемат, че е нещо готино, в смисъл като друсаш, като пушиш, че си генгстър, че си такъв. Не, за мен това не е яко, честно. За мен е яко да си образован, да си тренираш, да правиш нещо с живота си. Това е смислено, това си заслужава. Да оставиш нещо след себе си, защото аз стигнах до извода, че смисъл на човешкото съществуване е в това да се развиваш ментално, духовно и физически, и личностно, и професионално. Нали, в професионален и в личен план също. И постоянна еволюция, това е смисъл, защото ти като ти не си в този процес на еволюция, сякаш спираш смисъла на сътворението. Нали, това са вече малко по-философски тематики, но аз лично го вярвам, че смисъл на човешкия живот е еволюцията и да оставиш нещо след себе си. Всеки ден да бъдеш по-добър от предишния ден, всеки ден да даваш, защото ние трябва да даваме. То е процес взаимен на даване и получаване, така че вярвам, че това е смисъла, да. Отново големи мъдрости от тебе. Да, аз съм като Павел Коелho, брат. Като Павел Колев. Като Павел Колев. То си звучи по същия начин. Като Павел Колев, да. За първ път го чухте при нас. Уважаеми зрители, тогава да бях в този процес на промяна и реално ми скочи. Аз даже често за къщата на инфлуенсърите не съм очаквал да ме изберат хора. Честно, аз отидах толкова пиян, толкова бях размазан, бях след дискотека. Ти си кандидатствал? Не, казаха ми има кастинг. И ми казаха, еди на коя си дата, ако искаш на кастинг в студиото. Ама си знал за какво е кастинга? Знаех, че за къща на инфлуенсърите. Това Ама аз не бях гледал нито един епизод. Знаех, че е имало такова предаване. Ако не реагирах, аз нямаше да съм гледал. Знаех, че примерно участвал Тато Стонера, този Николас го знаех също, знаех този Крис, го знаех. Той Николас, не го знаеш много добре. Николас, да. Знаех Карина, защото тя е гадже на един приятел. Аз знам, че Карина е гадже на... Дейв. Дейв? Дейв. Да. Дейв. Yeah. Да, виждал съм Дейв. Да. Ние с Кари даже докато реагираме сме си говорили, че тя добре се ориентирала. Да. Защото той е чернокош. Да, чернокош, да. За добро хората, момче. не знаят, съм готино момче. Прави музика и този модел също. И знаех, че са участвали, знаех, че доста гърмат социалните мрежи. Аз тогава в този момент бях още малко, нямах много поглед над нещата, защото аз допреди къща на инфлуенсърите много не съм следял българските създатели на контент. Не ги знаех особено. Аз даже още има на моменти, в които ми казват някакви имена и аз не се сещам, примерно като този с хака, Крис. Как беше? Криската, предполагам някакъв известен. Да, той е на Анди и Дани, приятел, първо снимаше с тях. Много често видял, дали са в негов си канал, много добре му се развият нещата. Не го знаеш, защото контента му е по-детски ориентиран, като на Анди и Дани. И не е насочен към тебе, в смисъл ти не си в тяхната таргет група. Идеята ми е, че има такива имена, които са големи, предполагам, с много абонати, много хора ги знаят, но аз просто още не съм запознат с тях. Както и да идеята ми, че аз не се интересувах, знаех просто, че има това предаване и бях гледал епизоди, отивах на кастинга супер разцепен, даже не помня честно какво съм говорил, нямам помен истина. Те може за това да са те избрали. Може. Защото те, предполагам, имат интерес към това да участват по-скандални личности. По-скандални личности, да. А кой да предположи, че ти не си всъщност скандална личност? Аз съм скандален въпрос, че точно в този момент аз съм много скандална личност, в принцип. Ама ти не си такъв като Анджела, примерно, да дигаш скандали там. Ти си много чил. Аз там бях чил, но там имах друга цел. В смисъл, аз влезнах с цел в къщата на инфлуенсърите. Аз исках просто да хората ме погледнат по нормален начин. Аз се чудех да правя ли скандали, да правя ли някакви неща вътре. Викам, не брат, влезни чило. Просто така го усетих, бъди си чило, защото в този момент ми беше някакво много объркано, някакво много меланхолично, постоянно от депресия в депресия влизах и излизах. И викам, ще бъда чил, нека видя какъв ще е резултат след къща на инфлуенсърите. Ако има интерес,
ще продължа да съм тук в България, ще се захвана с това, където съм си избрал, ако не отивам в чужбина и напускам България. И реалното път така се получи, че хората, не знам дали си им допаднал или не, но виждам интерес към това, където правя. Започнаха така да си ме следят все повече и повече. На живо, като се виждаме, много як съпорт ми дават много хора. Също ми пишат много готини съобщения, за което съм много благодарен. Много ме надъхва това нещо също. И аз започнах да виждам смисъла и си казах, окей, защо? Защото получавам някакви съобщения от сорта, например, брат, като те гледам, се надъхвам. И някакви такива неща, които са позитивни в техния живот, на тези хора. За ти ги инфлуенсваш. Да, и си казвам, окей, добре, защо аз имам тази сила да влияя по този начин на хората. Значи аз вече виждам смисъл, за който да живея и за който да правя това, което правя. Разбираш, защото аз стигам до извод, че искам с нещата, с които се занимавам, просто да покажа, че едно нормално момче от едно нормално семейство може да постигне това, което иска, без да има зад себе си помощ, пари и така нататък от други хора. Нали, то с времето има хора зад мен, защото няма как да се развиваш без да има хора, с които да работиш, но аз не тръгвам с готов старт. Всичко това, което съм постигнал за момента е било сам. В смисъл, аз не разчитам на абсолютно никой. Така че искам да покажа на хората, че стига да знаеш какво искаш, стига да се бориш и да се строиш здраво, мога да го постигнеш, не трябва да си поставяш ограничения. Така че да, това ми е на мен смисъл, заради това го правя. Чувствам се добре от това нещо, като го правя. Искам с времето да става все по-добре, искам да има един ден възможност да помагам и на хора, да предоставям, да примерно се направя и като фундация, както има Бербатов, да предоставям възможност на хора, които имат талант, но нямат възможност да го правят, защото да кажем, аз знам какво е това усещане да искаш примерно да пуснеш песен, но да нямаш пари да го направиш, разбираш. Защото примерно не е ефтино, или да ходиш на уроци по пиано, на пеене или нещо друго. И как се вика да не мога да правиш. Да, като цяло е много гадно това, амбицията ти да не може да се срещне с финансите, с които разполагаш, защото всичко голямо и значимо, което искаш да направиш, изисква инвестиция, която ти ако нямаш, седиш просто с идеята и това е задушаващо и много гадно. И това е гадно, да. И това е смисъл, който аз открих. И реално съм адски благодарен на Павел Колев и Ицака за тази възможност да участвам в къщата на инфлуенсърите, защото това беше много повратен момент в моя живот и ми даде, все едно запали един пламък в мене, който вярвам, че ще се разраства все повече и повече и ще прерасне в нещо голямо и наистина красиво. Така че съм много благодарен на Павката Колев и Ицака за възможността да участвам в къщата на инфлуенсърите и еболата, че правят това като правят, защото и на тях не им е лесно, и на тях им е трудно, смисъл. Не знам, че се сблъскат с много трудности и им пожелавам успех с това като правят. Със сигурност. Павката и Ицака се превърнаха с този формат всъщност в едни създатели на инфлуенсъри до голяма степен, защото както в твоя случай аз не бях инфлуенсър, честно. Доста се разшири в това отношение. Аз честно, допреди това не знаех кой си. И Анджела също не знаех коя е. Но включително и тия, които знаех, кои са като Ивката и Кумбата. Мисля, че най-много... Най-много ги знаех тях, да. Най-много ги знаеха, ама те пак не ги знаеха толкова много, а след това стана някакъв огромен бум. Да. И с двамата, така че къщата определено... Да, но виж, с такъв тип предавания трябва да знаеш как да си разиграеш правилно нещата след това, защото има много хора, които участват в някое предаване, било то Игри на волята, Big Brother, къщата или каквото и да е, и след това изчезват. След това не правят нищо с този тласък, който им се дава, разбираш. То са повечето. Даже в някое много вайрал ново предаване, каквото е Ергена, да кажем. Ти колко от участничките в първия сезон на Ергена си спомняш? Те са били може би 20 момичета. Ами аз си спомням за Денис, тази туркинята, тъй като тя не прави нищо, аз я знам. Защото е моделка, ти оттам я знаеш. Да, тя е моята модна агенция, аз оттам я знам. Иначе Виктория Капитонова, ако не се лъжа. Да, но тя преди това си беше инфлуенсър. Ама тя се бута на много места, да. Реално тя добре го прави. Александра и тя се бута наляво, ясно, и си участва в различни проекти. Така че това трябва да действаш, да си в различни неща постоянно. Така че тя ги знам. Александра и Капитонова. И Ева беше в къщата. И Ева, и тя си участва на различни места, така че... Да, реално хората, които са дейни, хората, които продължават да действат, а не остават просто с това участие в предаването. Защото то е 5-6 месеца и хората го забравят.
Да. То, когато по принцип си тръгнал от някъде и си добил лесна и бърза слава, тя след това много бързо се стопява. Ето, Да, точно, да. такъв е и случая на една Сузанита, да кажем, която гръмна е така от нищото много силно, но после много бързо залезе. Да. И... То при нея беше, че тя гърми със скандал, но то няма лошо да си скандален. Това е даже нещо много важно. Въпросът е да има и още нещо. Да има и още нещо. Трябва да си, по-скоро не си скандален, а да си ексцентричен, защото хората обичат хората, които са различни и се открояват по някакъв начин. Mm-hmm. Хората, които са ексцентрични, нали. Но трябва да има и качество, трябва да има и здрава работа. И тогава вече ще се получи добър продукт, който да просперира във времето. Няма да е, да кажем, за 1, 2, 3, 5, 6 месеца или година, примерно. Така е? Да. И то много такива случаи сме виждали. Но да, къщата на инфлуенсърите започна. Ти имаш ли някакви очаквания, защото не си гледал, те не са излезли епизодите, ти си бил там, тръгнал си след това. Имаше ли някакви очаквания към това, дали хората ще харесат, дали ще станеш популярен? Честно нямах никакви очаквания. Да бъда откровен, не знаех. Просто исках да излезнат и да видя какво ще стане. Наистина не знаех нищо какво ще случи. И сигурно си останал приятно изненадан. Да, бих казал, че съм приятно изненадан и благодарен и вярвам, че съм достатъчно интелигентен да се възползвам от този тласък и смятам, че го правя. И все повече ще го правя. Mm-hmm. Така че съм приятно изненадан, да. В къщата на инфлуенсърите, да минем плавно към следващата тема, ти най-много се сближи с Анджела. Да. След което излезнахте от къщата на инфлуенсърите и двамата, мина някакво време, започнахме всички да ставаме медийно и публично свидетели на вашите скарвания, после сдобрявания, отново скарвания, сдобрявания и така нататък. Ние реално сме се скарали 2 пъти с нея. Моя грешка. Да. Съжалявам, като водиш. Може би отстрани са изглеждали много повече. Не знам. Може би са били 2 пъти, добре. Да. Са били... Реално, историята беше следната. Излезнахме от къща на инфлуенсърите, супер много започнахме да движиме заедно, но така си паснахме, което беше малко странно за мен, защото аз честно пък с нея изобщо не съм очаквал да си допаднем като хора. Защо? Какво е? Не, той няма нищо, просто някакси много рязко си станахме близки, разбираш, без да го осъзнава как се случи, без двамата да го осъзнаваме, просто някакси като някакви soulmates, но не мога да го пиша. С това soulmate Анджела? Бих казал, че тя ми е soulmate до някаква степен, да, наистина много е чувства, дори като сме скарани, тя е човек при нас, на който не бих и желал лошото. Искам да е добре, искам да мисля си на моменти за нея. Така просто правя нещо през деня и ми спуква в съзнанието, какво прави Анджела, как и някакви такива. Дали е възможно ти да си влюбен? Не смятам, че сме влюбени един в друг. Не един в друг, аз питах ти дали си влюбен в нея. Не, аз не съм влюбен, не смятам, че тя е влюбена в мене. По-скоро имаме някаква връзка, някакъв connection между нас, който не мога да се опише. Защото аз знаеш и какво знам. И на какво съм ставал свидетел още от ранна детска възраст. То е доста фундаментално правило в нашата природа. Да. Че само приятелство между мъж и жена не съществува, освен ако мъжът не е гей. И това е нещо, което аз съм забелязвал. В смисъл приятелство. Ето аз примерно имам момичета, приятелки, с които сме само приятели. Но ето примерно аз съм приятел с Андев и Стела, което значи, че съм приятел и с Стела, но ние не сме някакви много близки, постоянно да движиме заедно и така нататък. Докато вие бяхте. И аз точно за това те питам за чувствата между вас, дали няма никакви, защото аз не съм поддръжник на вярването, че съществува само приятелство между мъж и жена без нищо повече, освен ако не са роднини. Или мъжът не е гей. Има обстоятелства, но вие не сте роднини. И другото... Не е гей, мъжът не е гей. Не. За пръв път го чухте при нас. Да, за първи път. Това трябва да ми стане кетчфрейз. Да. Не знам, хора, много е странно, наистина. Не знам, ние с нея постоянно се караме и стъковаме. Се карате? Не се караме. Чухте го за първ път при нас. Той каза се караме. Това какво
означава. Секс. Не, с нея никога не сме правили нищо. Никога не сте правили нищо. Нищо не сме правили, наистина. Даже единствена целувка беше вкъщи ни инфлуенсърите, наистина. Вие сте се целували? Имахме там в един епизод, където правихме индийски сериал. Мислиш, че помня всеки епизод? Предполагам, като човек, който прави реакции, ги помни. Това е много... Аз не правя на всеки епизод, не съм правил на всеки епизод реакции. Това е много интересно, но още трябва да се задълбая в темата. Нямаш ли чувства към Анджела? Аз лично имам чисто приятелски чувства към нея. Никога ли не си изпитвал нещо повече? Предполагам, мислил съм си какво мога да бъде, сигурно. Мислил си как правиш секс с Анджела? Не. Гош си мисли как прави секс с Анджела. Не. Значи с Анджела може, с Веселка не може. Много ясно. Те са на един ръст. На един ръст, ама просто нивото е различно. Смисъл? Анджела е хубава, смисъл сексапилна, има хубаво тяло, докато Веселка е... Не ме привлича сексуално, какво направя? Не ме кефи. Не обичам пълни жени, не е моето. Без хейт, но не е моето просто. Значи Анджела те кефи сексуално и си представяш как правиш секс с нея. Анджела ме кефи сексуално, да, сигурно смятам, много хора ми казват, че си допадаме с нея. Значи ти на собствения си вътрешен глас не можеш да вярваш, затова другите трябва да ти кажат дали си допадате или не, така ли? Не, просто те ми казват, че си допадаме и аз смятам, че го има това нещо, защото толкова много хора ти казват, че си допадаш с някой чисто визуално и ние добре стоим един от друг, разбираш, наистина ние много си отиваме за двойка. Добре, да синтезираме. Ти харесваш сексуален аспект Анджела, намираш ли сексуална? Добре, нито Анджела може, не съм си представил, нито Анджела може да каже, че аз съм, не съм си представил, казвам. Нито Анджела. Каза, че си. Не съм. Ма то е записано. Нито Анджела може да отрече, че аз съм хубав, нито аз мога да отрека, че Анджела е хубава. В смисъл, това няма как, защото двамата са готини. Няма спор в това нещо. Добре, да разбирам, че ти искаш да плющиш това момиче. По твои думи или разбирания, не знам дали сте си говорили за това, но тя също иска да прави секс с теб. Тя те привлича сексуално, защото е за теб е по-сексапилна от Веселка и сте си близки. Тогава обясни ми как се случва това, че двамата... човек, много изкриви нещата тук, много изкриви нещата. Аз съм водещ на подкаст. Ти си водещ на подкаст, да. Разкажи ни за това, защо не си правил секс с Анджела или ако си, защо го криеш? Не го крия, в смисъл аз с Анджела наистина никога не се е случвало, видиш. То става натурално с секса. Видиш, ние с нея от началото на къща. Аз се усещам като сестра, Анджела, видиш. Като сестра ми е тя, видиш. Като много близък човек, с който аз мога да споделям, мога да говоря. Ти имаш и сестра, биологична сестра. Нямам биологична сестра. А знаеш ли, че по принцип не трябва да намираш биологичната си сестра за сексапилна, както ти намираш Анджела? Ама аз и моята сестра да е красива, аз ще кажа тя е красива, разбираш, и мен ми пречи да кажа, че дори и брат ми примерно е красив. Брат ти е красив, но аз не мисля, че ти го виждаш по същия начин, по който виждаш Анджела, нали? Нали? Не, защото не е брат ми, е Анджела. Значи все пак не приемаш Анджела като роднина, защото брат ти не приемаш за красив по същия начин. Аз я приемам като част от моя живот. В смисъл, ние с нея имахме много катаклизми, много тежки две скарваници, ние с нея минахме през много моменти, разбираш. Разкажи за тези моменти. През много моменти, смисъл, това ти казвам. След къща супер много започнахме да излизаме. След това реално аз се забих с най-брата и приятелка, започнах да спа с нея и това сме го разказвали. Да, това аз започнах да правя секс с най-брата и приятелка, която се влюби в мене. Тя пък се дразнеше от Анджела, нейната бивша... приятелката и се дразна от нейната бивша пък се дразнеше от мене. Аз като цяло не знам, защо винаги карам хората да ревнуват. Не знам защо. Анджела не ревнуваше ли приятелката си от тебе? Не, защото аз нейната приятелка не си имам комуникация. Ти си спал с приятелката й? С най-добрата и приятелка. И нейното гадже в този момент се дразнеше от мене. Най-добрата приятелка ревнуваше Анджела от мен, защото аз пак с нея, той малко турски сериал тук, видиш. Трябва да си го начертаеш. Между ти от никаква стойност, ако и знаеш, те го бяха направили много забавно. Там с диаграма го бяха начертали. Гледал съм им подкаст с Андон, но не съм, други неща не съм им гледал, но сигурно са готини момчетата. Да. Това, което аз искам, в крайна сметка да знам. Не, тогава за първ път се скарахме, защото те в яда си спаха двете заедно, Анджел изпадна в депресия. Най-добрата и приятелка и Анджела. Най-добрата приятелка на Анджела спа с нейното гадже. Тоест ти излизаш с лесбийки? Аз излизам с всяки хора.
Идеята е... Не, това, което искам да кажа е, че обкръжението ти в онзи момент е било, се въртяло към лесбийки. Добре, и ти си спал с нея, така че е бисексуална. Нейната най-добра приятелка не е лесбийка. Защо е спала с нейната бивша? Тя е бисексуална, но тя по-скоро хареса мъже. Тя си спа с нейната бивша, за да отмъсти, разбираш ли. Защото това е женска злоба, брат. Това е женска злоба. Тя просто много се дразнеше. Защото ние с Анджи има много такъв connection. Разбираш ли? Не разбирам какъв connection. Духовен connection. Духовен connection. Много добре. Ние с Анджела сме сродни души, така да го опиша. Някакви много извратени сродни души. Извратени? Да. Какво извратено правите с Анджел като сродни души? Караме се, биеме се, псуваме се, после се сдобряваме, обясняваме с колко се обичаме и така. Накратко. Аз се включвам в този подкаст като човек, който изобщо не харесва Анджела, но тя го знае. То взаимно не се харесва. Да, и тя не ме харесва, не разбирам защо. Аз съм много likable person. Тя не те харесва, защото не те харесва. Ти що не я харесваш? Аз имам хиляди причини. Тя има хиляди причини. За какво? Питай си ме, брат, къде да знам. Единствената причина Анджи да не ме харесва мене е защото последния път, като се видяхме, замахнах към нея с една томахавка, тази дето ти зарови. Всъщност епизода с Гош от Арена на шампионите е излезнал вчера, така че може да ходите да го гледате. Много гледате, да. Вчера на 23-ти се пада. Чай, че тук всеки ден пръскаме контент. Да, там Гош зарови томахавката, те бяха 2 томахавки. Аз после, имаше и други снимки на следващия ден и аз не беше без да искам. В интерес на истината не беше без да искам, но замахнах към Анджела с една томахавка, тя се отдръпна, но това е единствената реална причина Анджела да не ме харесва. Тя не те харесва, защото беше хранил в твоите реакции. Защото реакциите са за това. Аз и тебе съм те хранил. Един съм хранил. Да, но тя не го възприема по този начин. Тя има много различни възприемания и просто не ти се кефи, брат. Какво направя? Аз мисля, че тогава още е трябвало да се видиме, да избършат 2 шамара и да се захаресваме. Според мен тя ще бие едно в едно, брат. Що? Защото 1,90 ли? Не, защото те поздрава. Мисля, че ще бие. Анджи? Анджи ще бие, брат. Но Анджи има... Тя шак се бие. Не знам, ама Анджи има телосложение на богомолка. Много се бие. Тя е много секси богомолка. Нали? Харесва ли ти? Би ли правил секс с Анджела? Да, помисли, няма страшно. Да, бих правил секс с Анджела, ако не съм в приятелски отношения с нея. В бъдеще може пък така да се случи, че да се оженим, не се знае. Тоест ти така разграничаваш нещата, че или си в приятелски отношения с някой, или правите секс? Аз с момиче, което съм приятел, защото ми се случило 2 пъти, брат. 2 пъти ми се случило да правя секс с моя приятелка и след това се пребават нещата, разбираш. Не разбирам, аз не знам. Не си правил секс ли? Не разбирам, защото по принцип дигни, няма страшно. Ало? Аз се шегувах. Аз, между другото, много ми се иска да покана Анджела и просто да се караме. Защото то е ясно, че не се харесваме. Да, бе, не се харесва. Аз не знам тя мене защо не ме харесва. Не ти казвам, да се върна, в смисъл, към това, което обяснявах. Просто правил съм 2 пъти секс с моя приятелка и след това нещата се преебават, брат. Преебават се. Не е също. Защото единия развива чувства към другия. Разбира се, ти си bad boy, тя разбира чувства към тебе, никога не е обратното. В тия случаи беше точно така, Сигурен съм, да. И Гош. Кажи, си. Не бе, просто ти се радвам. И аз се радвам. Ти си много добро момче. Да, good boy съм. Но все пак мисля, че или искаш да правиш секс с Анджела, но тя не иска, или обратното. Не, човек. Аз примерно, да кажем, искам да правя секс с Анджела, тя не иска да прави секс с мен. Примерно. Аз няма да загубя толкова много време. Сигурно няма да загубиш нищо от това, че не си правил секс с Анджела. Идеята е, че аз няма да загубя толкова. Да. Вие после се карате още, да. Нямам търпение. Да. Аз няма да загубя толкова много време да общувам с нея само заради това да правя секс с нея, защото съм много влюбен. Не, човек. Аз съм достатъчно вече имам опит с жените, че ако видя, че не става и ще се отдръпна, реши. А каква е причината да губиш време, като комуникираш с нея в момента? Защото си действаме. Аз не смятам, че губя на време. Да, шегувам се, брат. Да. Аз знам, че се шегуваш, но идеята ми е, че аз не си действам и професионални неща. Сега ще пускаме нова песен, също имаме други неща, проекти, които сме подготвили заедно. И в същото време сме си приятели и си ни кефи, да си излизаме, да си вайваме, да си движим, да си излизаме. Така че, да. Излизаме, вайваме, движим, излизаме. Да. Добре.
Четирите конника на апокалипсиса. За това, което правите с Анджела. Добре, разбирам вашите чувства. Ние не ги разбираме, брат, честно да ти кажа. Ние не ги разбираме. Но това, много е странно. Ние с Анджела сме един сериал. Това е един ден ще направим сериал 100%, в който ще се опишат нашите отношения и моменти. Това, което ние разбрахме... Много е странно, хора, объркано е, но просто се обичаме. Това е. Това, което разбрахме е, че вие двамата се обичате, не правите секс помежду си, което аз все още не знам дали да вярвам или не на това. Ако искате, може вярвайте. би, ако правехте секс, щеше да ви е в по-голям медиен дивиденд да се знае за това нещо. Не ли хората да се чуват, примерно, дали сме правили? Мисля, че само на мене ми пука. Може би. И другата възможност е някой от вас да е с обратна сексуална ориентация. Анджела знаем, че спи с мъже. Спи с жени, брат, повече. Да, ма и с мъже. Тя е бисексуална, но харесва повече жени. Но харесва и мъже. Което значи, че може да харесва и тебе. Ами ако ти не харесва жени? Откъде знаеш, че не харесвам жени? Научквам. Ами харесвам жени. Харесва жени. Харесвам. Ти защо толкова се опитваш да ми подмяташ, че съм гей, примерно? Какво е това желание да ми изкараш гей? Я кажи сега. Защото нямам търпение да станеш гей и да почнеш да си правиш веждите. Защото да не би ти случайно да си гей и да искаш да направиш нещо с мен. Аз ако съм гей, искам да правя нещо с някоя пълно с гейове навънка, няма нужда да създавам нови гейове. Може би аз съм ти някакъв кръш, не знам. Кръш? Да, може би си влюбен ти в мене. Утре в 12:30 ще се влюба в тебе. Като си направиш това. Вежите, нали? Да. Аз между другото си казвам, то мъти за какво толкова иска да си направя вежите, може и това е единствено, което не ти хареса в мен и след това вече съм перфектният мъж за тебе, не знам. Обиците ти са много лъскави. Страда Свети, аз искам да си купа и чейнове и глупости тук да пише Гош, да вайб, Света. Ти искаш да си... Венци Венц беше на предишния подкаст, той беше такъв много светещ, много екстравагантен. Ти искаш да си Венци Венц. Венци Венц, само че Гош, да вайб. Гош, да вайб. Да. Минаваме на следващата тема, която е по-така широко обхватна за твоите приятелства. Да. С мъже и така нататък. Общо казано. Това, което се случва, вие най-вероятно знаете повечето от вас. Гош преди малко каза, че е бил в други среди, най-вероятно с неизвестни хора, ходили са да джобат китайците на илианци, нали? Да. Ето, ходили са да джобат китайците по илианци. В момента Гош е в една приятелска група от инфлуенсъри, ютубъри и тя така е доста... Аз с всякакви хора движа като цяло. В смисъл не е... Да, ти си част от тази компания до някаква степен. Не благодаря. До някаква степен. Да, до някаква степен, да. До някаква степен. Не, виж, аз по-отделно съм приятел с Анди, с Дани, с Пената понякога се чуваме, когато има сериозна причина за това. Да. Ето с тебе, с Дени, с... Кой друг е в тия кринджови среди? Не знам, много хора са. Йоан. Ние с Йоан между сме в един футболен отбор. Така ли? Да, силен вятър се казва. Даже днес имаме матч. Ето него го няма. Моля? Но то няма да идва. Да, това разбрах. Да, бе, знам, че сте в някаква такава аматьорска... Аматьорска лига, да, по футбол. Аматьорска. Какво значи силен вятър? Така не се казва отбора. Знаеш какво прави силния вятър? Духа, точно. Оттам ли идва? Да. Добре. Умно, нали? Струмно. Много се радвам за вас. Да. Силен вятър. Силен вятър. Просто нямам думи. И в спорта сте такива. Да, ние сме много емблематичен отбор. Вътре сме доста интересни персонажи. Така. Футболни инвалиди. Аз цъкам, брат. Между другото цъкам и Йонката и той е много добър на футбол. Цъкам. Футболисти ли сте? Аз съм цъкал доста време и той е цъкал доста време също. Но? Вече не. Просто си цъкаме за удоволствие. Oh yeah. Come on, baby. Искам да те попитам. Кажи за моите среди. Моите среди са много всеобхватни, разбираш. Има ли разлика между нормалните хора и влогарите като приятели?
Няма, по-скоро има, мен това в началото леко ме дразнаше, признавам си, защото насякъде където ходим иска да снимат нещо. Аз мислех, че иска да се снимат с вас, ама те па не са толкова известни тия блогери. Да. Никой, да. Не, е смисъл, да и това, да кажем, примерно като се бреме няколко по-така с последователи хора и отидем някъде, да, постоянно има някакъв attention, някакво внимание, може и снимка, може ли нещо, занимавате, говорят и, но това не, това е нормално. Гонете ги. Какво да го по-малко ти дева Макси от тук? Да. Не, аз правиш. Значи гона хора, които не искат снимка и то даже не ги гона, им казвам да изчакат само когато съм в ресторант или на фудкорт в мола и се храна в момента и дойде някой, ама може ли да се снимаме? Човек, аз съм с пълна уста, няма да се снимаме сега. Но изчакаш да се наями, тогава ще дойде. Сега не е възпитано. Или пък когато говоря по телефона, но тогава по-рядко се случва някой да дойде. Но при такива обстоятелства, да. А повечето хора не го правят. Да, идеята ми е, че мен това нещо, което ме напрягаше, брат, беше, че постоянно трябваше да снимат някакви влогчета, глупости. Аз сега вече свикнах, абстрахирах се от това нещо, но първоначално леко ме дразнеше. Защото аз съм човек, който, между другото, колкото и странно звучи, аз не обичам да се снимам. Аз примерно с нашите изобщо не се снимам, изобщо сам не се снимам. А повечето инфлуенсъри, като излизат постоянно снимки наляво, надясно, клипове, TikTok, аз винаги така набързо една-две снимки, ако ще тракна нещо, това е смисъл. Не обичам да се занимавам много. Аз те разбирам, защото аз самия не обичам да се снимам и като цяло не съм толкова по социалните мрежи. Ето много рядко качвам видеа, видеа всяка седмица по 2-3. Не, видеа качвам, но много рядко качвам снимки в Инстаграм по няколко пъти в годината. Да. И сторита, в смисъл качвам някакви сторита в Инстаграм, когато са мемета или да си рекламирам новото видео или някакво събитие, нещо такова, но много по-рядко се снимам с телефона как правя нещо и да кача стори за това. Да. Не ми се случва толкова често и затова те усещам. Да. I feel you, bro. You feel the vibe. Бро. Да, бро. Точно така. Брат. И това е... Това иначе няма разлика, хора като хора и те пикаят и те съдят. Вие заедно го правите, така ли? Да, сам я колко път съм срал в една туалетна. С? Анди. Санди? Ние с Анди много тъпоти сме правили двамата. Разкажи. Всеки глупости сме правили. И секс сме правили. Чакай, какво? Ако искате ви кажа, хора, Анди ми лапа, чуках Анди, така че няма проблеми. И преди това нямаше проблеми, но благодаря за споделянето. Доволен ли си вече? Има ли контент за подкаста? Предполагам, че да, не знам от колко време записваме. Да. Като казваш, че с Анди сте се изхождали в една туалетна, какво визираш? Това, което си визуализирам е, че ти ходиш да си изходиш в туалетната и после Анди минава да си изходи в туалетната. Но това е доста стандартно и не толкова извратено. Какво визираш? Не, баланс е. В смисъл, с Анди, какво сме правили? Сега не мога да ти визирам нещо конкретно, което сме правили. Просто с него много винаги изтъпяваме двамата. В смисъл, много лаем като кучета, изгостираме. Ти ли го научи? Не, той ме научи. Той ме научи да лая като куче. Аз не харесвам тази негова нова черта. Как си седи да почва да лае и напоследък нещо друго прави. Седиме си и той изведнъж просто решава, че трябва да вземе нещо и да го хвърли по някого. Защо, Андрей? Защо? Не, мен си ме кефът, в смисъл, пичове са, забавни сами, не мога да кажа нещо лошо против тях. Те са много добри момчета, но мога да кажа хиляди лоши неща против всеки. То не е, ако тръгна да вада, в смисъл и те си имат, в смисъл на моменти. Ако тръгна да вада. Ако тръгна да го вада, вате. В смисъл, против всеки мога да се кажа нещо, всеки си има своите минуси, аз имам своите минуси, така че да. Какви са твоите минуси? Обаче не искам не искам да ми кажеш плюсове, които обаче са като минуси, се едно си на интервю за работа. Моя минус е, че съм голям работохолик и не знам кога да спра. Такива. Какви са твоите минуси? Моя минус, честно, а ти само един. Трудно допускам хора до себе си. Не, това не е минус, а е плюс. Искам истински минус. Защото това е, аз не съм много доверчив, това ми е слаба страна, много си подбирам обкръжението, това е плюс, а не е минус. Искам истински минус. Примерно, все още на моменти се влияе от чужото мнение. Това минус ли? Много лек минус. Искам някакъв истински ред флаг. Ред флаг. Лъжеш всички, че не искаш да правиш секс с Анджела. Не, това не го правя.
Така че хора, най-големия минус ми е на мен, че просто наркотиците, алкохола, балоните също. Балоните. Жените. Не, жените са най-големия минус, да. Жените много голям минус, много съм изневерявал, много лошо съм се държал с жените, много съм ги използвал, много съм се възползвал от тях по всякакъв начин. Радвам се, че си спрял балоните. Балоните, това е много тежко нещо. Да, радвам се, че си ги спрял. Да. А спрял ли си балоните? Да. Така ли? Аз съм те виждал на балони. Да, знам. Беше много неадекватен. Знам, че си виждал на вилата на Марта Пенев на рождения ден. Да, беше много неадекватен. Да. Радвам се, че за 2 месеца си успял да ги... Балоните са от последните неща, които... Вижте хора, аз не отричам, че са още моменти, в които примерно аз не казвам, че съм някакъв изчистен вече светец. Балоните не са толкова лошо нещо. Не, много пържат балоните. Това е много лошо. Да, пържат, ама не са кокаин. Не са кокаин. Да, примерно мога да кажа, че за такъв тип неща, кокаин, треви неща, да, не ги правя. Но все още ми случи примерно на парти да пина, да взема балон. Нали, идеята ми, че вече... Или да не си пускаш балона от устата 2 часа. Зависи как се обърне. На това парти признавам, че се напих и взех много балони. Да, брат, сигурност. Не лъжа. Да. Ти си свидетел. Разцепих се яко. Бог ти е свидетел. Да. Всички свидетели. Но не беше лошо. Не беше лошо парти, да. Възползвах се, не си спомняш. нямаше проблеми. Спомням си някакви неща. Oh yeah. Come on, baby. Come on, baby. Ами хора, това беше за днес. Вие за пръв път чухте, че Гош и Анджела нямат нищо общо. Той се подсмихна няколко пъти, докато го казва. Затова аз не му вярвам. Разбрахте, че той е джобил китайци на илианци преди да стане звездата, която е сега. Разбрахте, че са му отправили неприлични предложения, за да стане модел и той е отказал и въпреки това сега е модел. Как се е случило? Не, брат, те са ми предлагали вече като съм бил модел, а не за да стана модел. Аз се шегувам. Добре. Но Гош не е приемал такива предложения. Нали? Точно така. Също разбрахме и други неща за Гош, но най-важното е, че това момче е истинско. Бъдете истински. Stay real, baby, you know the vibe. Аребате. И това е. Добре се получим, виж. Да, я да видим колко време записваме.